В един от редките хубави дни, по случайно спаднал се в почивния ми ден, реших да отида до Лох Нес и близкия замък. Греъм ме закара до Дръмна Дрочит, който е горе-долу на половината път, и оттам продължих пеша. Самото градче е много красиво, хитно, сгушено измежду баирите. Маршрутът също е прекрасен, с пленяващи гледки, особено когато се наближи езерото. Единственият недостатък на трасето е, че върви по протежение на натоварен път и е твърде шумно, за да бъде наистина приятна разходка. И да ходим да намерим Неси. Или пък аз се бях изнежила твърде много с тишината в глампинга и на Инишмор преди това. Знам ли? Един къмпинг на път към Неси. Ама нещо много празен ми се струва. За май месец. Да. Много жега става. Хубавото на това 14 годишно яки, че влиза навсякъде. Ама което е красиво, красиво си. Естествено, че това долу е хотел. Защо не искам да си представям цените? I look what I want. Трябва да намеря и как да стигна до там, нали? Приближавайки замъка, видях опашка от коли. Значи паркинга е пълен. Охраната тъкмо попита един от чакащите там на опашката дали има предварително купени билети за замъка, което ме кара да се замисля дали аз ще мога да вляза, защото нямам идея колко струва. И не влязох. 15 паунда. Ако давам по 15 паунда за всеки срещнат замък, особено пък в Шотландия, аз само за замъци трябва да работя. Моля ви се. Няма замък, няма лейк. Ми ще ходим обратно при рошовите краи, поне да не ви показвам само една и съща. Така, върнах се кръгом, поприказвах си с охраната дали има откъде да се стигне до езерото, без да се минава през замъка. Много беше любезен човекът, обясни ми подробно къде и как, както и риска да не мога да премина последните 100-200 метра, защото беше валяло доста тия дни, ама че изненада да вали в Шотландия. В крайна сметка се оказа, че се налага да се върна в Дръмна Дрочит, което така или иначе трябваше да направя. И оттам още едни около 3 км, плюс рисковите 100-200 метра. Към това да сложим пътя обратно, плюс около 7 км за да се върна в глампинга. Не. Прецених, че не си струва риска. Не ми се правиха експерименти да се налага да звъня на Соня и Греъм, да ме прибират по средата на пътя, нещо, което нямаше да направя така или иначе. И просто поех обратно. В крайна сметка просто се върнах обратно, без дори да успея да сляза до брега на езерото. Ма, то не си го нямаше така или иначе, аз нали вече проверих от високо.
Пътят от Дръмна дрочит обратно към глампинга е не по-малко красив и живописен. Поне докато стигнах до изсечената част. Мислех се, че това обезлесяване е само в България. Оказа се обаче, че не. Forest operations, they say. There is no forest anymore. Чудя се само, след това свлачище, което вече е тръгнало, кой ще дойде да го спре? Някой от тия прибрали дървесината, колкото и у нас го правят, предполагам. И ето ви други две рошли за разнообразие малко. Нали ви обещах? Спасай симпатяги, не може да им се отрече, нали?